Хиляди българи посрещнаха July Morning, първото юлско слънце за годината, изгрянат морето точно в 5 часа и 29 минути. Най-много хора по традиция се събраха край Камен бряг. Там те отбелязаха July Morning под звуците на едноименната песен на Юрая Хип, изпълнена на живо от легендата Джо Лолтън. А в рубриката ни «Моята новина» получихме десетки снимки, запечатали изгрева, така както вие сте го видяли.